Добър ден, приятели! Днес ще приготвим италиански меренг. Това е много плътен крем от белтица и захарен сироп. От този крем правя много красиви и големи цветя. Ето едно от цветята, което направих. Листенцата са тънки, не падат, цветето може да се направи голямо и обемно. Започваме с приготвянето на крема. За рецептата ще ни трябват белтице, захар, вода, лимонена киселина и задължително трябва да имаме термометър. Точното количество на съставките ще бъде в описанието на това видео. Изсипвам захар в тенджера с дебело дъно. Добавям водата и разпределям така, че да се намокри цялата захар. Добавям лимонена киселина и внимателно бъркам. А сега нека подготвим белтиците за разбиване. Купата и бъркалката трябва да са чисти и без мазнина. За обезмасляване можете да използвате спирт или водка. Ако използвате ръчен миксер, не използвате пластмасови купи. Те получават много малки дръскотини по време на употреба. И ще бъде много трудно да обезмаслите купата. Най-добре е да използвате стъклена или метална купа. Изсипете белтиците в купата, но ще започнем да ги разбиваме, когато захарният ни сироп загрее до 110 градуса. Започвам да правя сиропа. Нивото на нагряване на котлона е малко над средното. Знам, че в моята тенджера сироп малко ще потемнее там, където докосва до стените на тенджерата. Затова аз внимателно го разбърквам с силиконова шпатула. Не е нужно да разбърквате сиропа, ако сте сигурни, че се нагрява равномерно. След като сиропът започне да кипи, изчаквам момента, в който го се загрява до 110 градуса. И по това време започвам да разбивам белтиците на висока скорост. И сега чакаме сироп да се загрее до 125 градуса. Когато сиропът се загрее до нужната температура, на тънка струйка се налива в белтиците. Много е важно сироп да се налива близо до стената на купата и да не попада върху бъркалката. В противен случай сиропът просто ще се разпадне по стените на купата и ще остане там като твърди капки. След като сме добавили целия сироп, разбиваме сместа на висока скорост за 5-10 минути. Времето зависи от мощността на вашия миксер. Тук трябва да се ориентирате върху консистенцията на крема. Минаха няколко минути и кремът започна да се увива бъркалката. Но това не е достатъчно, трябва да разбиваме още. При правилна консистенция, при разбиване кремът трябва да обгръща плътното бъркалката и да можем да виждаме стените и дъното на купата при разбиване. Сега нашият крем е почти готов, но трябва да го разбиваме още малко. Кремът вече е плътен, но ако искаме да направим от него красиво голямо цвете с тънки листенца, трябва да го разбиваме още. Продължавам да разбивам и сега можете да забележите, че понякога дъното и стените на купата се виждат. И сега кремът е готов. Толкова е гъст, че го вадя от бъркалката с силиконова шпатула. Ако кремът ви остане в купата, а не в бъркалката, тогава, когато издърпате бъркалката от крема, върху крема трябва да има ясни ивици от бъркалката. Кремът трябва да е толкова плътен, че бъркалката да го прорязва. При правилно приготвен крем се получават много красиви и големи цветя.
Дори ще сложа цвете на ръката си, за да видите колко е голямо. Надявам се това видео да ви е било полезно и ви каня на моята Facebook страница. Там има много моите торти, мъфини, информация за обучение и малко от личния ми живот. Връзката ще намерите в описанието на това видео. Много ще се радвам да видя вашите харесвания и коментари. Желая ви всичко най-сладко и ще се видим в новото видео. Чао!